Жътвата на царевица в землището на село Смолница, област Добрич, върви по график и вече са ясни добивите от засятите хибриди. За втора година председателят на земеделска кооперация Александър Стамбулийски, Иван Петков, избра хибрида на Синджента Урфеус 360 по фао. Сега жъне понад 1 тон от декар. При сушева година нека не забравяме. Ето защо опитният земеделец е доволен от резултата, въпреки че очаквал повече, ако е имало нормални валежи. Заложил е на най-новата генетика от технологията Артезиан и това сега дава плодове. Всичко се случва както е писано в каталозите. Хибридите от елитната линия Артезиан са по-пластични, устойчиви са на променящите се климатични условия. Те са ново ниво на защита при суша през целия сезон с по-дълбоката си коренова система. Периодът на опрашване е изнесен по-рано, преди големите горещини през лятото. Оттам и резултатът на жътва. По-голямо количество зърно, по-висок добив. Урфеус 360 по фао, обяснява ни председателят, се отличава от всички останали със специфичната структура на растенията. Изправени листа, по-добра осветеност и намалена транспирация от листната повърхност. Тези предимства са важни за преодоляване на стреса от външната среда. Здравейте, казвам се Иван Петков, председател съм на кооперация Александър Стамбулийски Смолница. В момента се намираме в блок, който е 865 декара. Сяд блока с хибрид Орфеус. В момента го женим и добивите са над 1000 кг. Нещо повече за самия хибрид. Издържа на сушева година, която беше тази. С борбата за широколистните плевели ползвахме хербицита Каспър. Значи сушевата година се отрази в самия добив, но ако бяха климатичните условия положителни, може би щяхме да бъдем и над тези резултати.